Раз, два, три. Дай, раз, два, три. Раз, два, три. Стой сега. Е тук сега. Да го фанеме. Е, оттам мини. И го дигаме да се преобърне. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Въй. Това дръвче как ме прецака.
си намерих нещо доста хубаво. Ето е тук, през скалата. Е така засилка. Мисля, че ще се получи. Ето тук трябва да се отървем от малко пречки. Но поне няма за трионче, защото съм си го забравил. Така. Винаги почиствайте старта перфектно. Старта е най-важното място, от което вие всъщност тръгвате. Колкото и просто да звучи. Хората не го чистят. Ти се чуди, защо не качва пътеката. Защото стартът ти е на гъс. Моят старт винаги е изряден. Затова може би винаги съм горе. Може да ви звучи арогантно, може да ви звучи всякак, но е факт. Винаги съм горе. Ето, старта е оформен. Ето тук, ако не махна ето този камък, мотора ще спре още в началото. Ма ще го махна и излитаме. Хайде, излизай. Така. Ако ви е страх да си изцапате ръкавиците, сменете спорта, ходете на голф. Нещо билярдче, това онова. Моторите са за мъже. Ето. Изчистихме старта. Сега да видим тук как са нещата. Така. Тук завоя и фър нагоре. Моето мислене е, горе съм, може от трети, от пети, от 12 път, но съм горе. Ето, това е трети опит, сега сме горе. Ето, и сме горе. Това е просто, трябва да се научите да си четете мотора и най-вече вашите умения. Защото тук сега не си се научил да пазиш равновесие на нормална пътека. Тук е скала. Падне ли мотора надолу, затискате там и край. Трябва малко мисъл. Аз имам нужното самочувствие, че каквото и да стане, понеже преди малко мотора спря на средата на скалата, каквото и да стане, аз ще го задържа мотора. Защото повечето от вас без никакви умения се опитвате дали ще стане, дали ще ми върже да се кача. Ама то не е целта да върже. Целта е да усещате до такава степен мотора, че вече да не е въпрос на късмет. Така, опитваме последен път. Ето, качихме се още по-нагоре.
сме горе. Карпата. Е, оттам да ми е задната гума. Да се... И да... Е, там там да се засила. Не, ако съм с гума и свърчам първия път, ама с това ще ми е по-тегаво малко. Охо! Чито тука, добрие бе! Чито, е тия като ги изритам. Чито съм изхвърчал бе! Мали! Тук отдолу е пропаст.